Здравейте, аз съм представител на група ученици от Втора английска езикова гимназия. Решихме да участваме в кастинга на БНТ Кауза БГ, тъй като от известно време има една идея. Искаме да обърнем много силно внимание на един от най-сериозните проблеми в българската наука в последно време. Това е проблемът с недостатъчното финансиране и непрекъснатите заплахи от затварянето на най-голямата обсерватория в Югоизточна Европа. Тя имаше да бъде на българска територия и това е Националната астрономическа обсерватория Рожен. Като едни млади хора, които се чувстват вдъхновени от науката, ние не можем да си представим, че ще се сложи край на погледът ни към космоса, не можем да си представяме, че може да има въпроси от рода дали България заслужава обсерватория от световно ниво. Самата обсерватория е създадена през 1981 година, а поводът е 1300 години от създаването на българската държава. Идеята е била, че богатата национална история, която имат българите, трябва да ги поведе и към богато бъдеще. А бъдещето на съвременната човешка цивилизация е космосът. Целият свят е насочил погледът си натам. И затварянето на тази уникална научна база в пълния смисъл на думата може да се приеме за катастрофа. Затова ние искаме да отбележим факта, че е важно не само да развиваме познанието за света около нас, но и познанието за света, който е над главите ни, т.е. за света отвъд. Искаме да се промени отношението към науката в България, в частност към астрономическата наука и да се промени отношението към хората, които се занимават с нея, които работят върху нея и които я популяризират извън границите на страната ни и благодарение на което България е позната както в Европа, така и в света. Затова ние зададохме една училищна дискусия, на която поканихме водещи учени от Роженската обсерватория и някои други специалисти в областта на космическия сектор, които да ни дадат повече информация и да се опитат да ни привлекат нас, учениците, към науката в цялост и към науката астрономия и да се надяваме, че ще имаме някакъв успех сред младите хора на България, които могат да предопределят бъдещето на науката. Това е нашата кауза. Благодаря.